43 проекта на стойност 190 милиона лева трябва да усвои община Русе до края на следващата година, за да се работи в посока възраждането на Русе като модерен европейски град, притегателен туристически и инвестиционен център, град с добре развита инфраструктура и център на културата. Неотдавна община Русе бе удостоена и с отличие на Националното сдружение на организациите за социални услуги за постигнати най-високи резултати в управлението на средствата от европейските фондове. Конкретно за проекта община Русе е инвестиционно привлекателна и енергийно независима и за значимостта на всички тези проекти чуйте в следващият материал от заместник-кмета по европейско развитие доктор Страхил Карапчански. Всички онези отворени схеми по оперативната програма административен капацитет, които са били обявявани до момента, са увенчали с успех за нас. Съвсем накратко искам да отбележа значимостта на този проект и на аналогични на този проекти. Първо, че 100% безвъзмездно финансиране, каквато е философията на оперативната програма административен капацитет. Второ, че дават една отлична възможност да изпълняваме един ангажимент, който от първия ден на нашия мандат сме поели към русинските граждани, да се предотврати работата на парче и да се реализират стратегически документи, изпълнени със съдържание, не просто такива, които формално отбиват номера. За съжаление, такава практика дълго време е на лице и може би това е една от причините за това работа по проекти да бъде едно стихийно занимание, а не един дългосрочно очертан процес. Това е и добавена стойност на двата документа, които произведохме в рамките на проекта Стратегията за градски инвестиционен маркетинг и Стратегията за устойчиво енергийно развитие. Това беше отправната точка на програмата за финансиране, оперативната програма административен капацитет, разработване на важни за местната общественост стратегически програмни документи. Миналата година общината успешно изпълни законно установения си ангажимент да се подготви общински план за развитие за периода 2014-2020 година, да се подготви интегриран план за градско възстановяване и развитие за същият период, насочен конкретно към зоните за въздействие в града. И двата документа са обвързани с конкретни документи, цифри и срокове. Чуйте още. В това число каталога с 451 конкретни проекта, които са включени в новия общински план за развитие, разписани по години със съответното финансиране, в това число близо 170 проекта, които са в интегрирания план за градско възстановяване и развитие. По този начин показваме, че още от сега имаме визията какво е нужно да се случи в Русе до 2020 година, така че да постигнем тази заветна цел изравняване или най-малкото постигане на средните за Европейския съюз стандарти на живот до 2020 година, което е общата цел на местното развитие. Разбира се, и там, където ще търсим европейско финансиране. До момента един от големите проблеми в ресора, за който отговаряме, европейското развитие, е свързан с изключително реактивния подход. Отваря се програма за финансиране, в движение се разработват проекти, съпътстваща документация, много често сроковете са много кратки, много често има административни пречки, които не позволяват в детайли да се разработят тези проекти и да се обвържат с вече приключили или с предстоящи такива. Искаме да го предотвратим това нещо. Процесът е много сложен, много труден. Изисква синхрон, изисква визия във всички секторни политики. Така че в рамките на този проект сме постигнали такава визия специално по отношение на инвестиционния маркетинг и енергийната ефективност. Специален фокус върху двете теми. Първо, че инвестиционния и градския маркетинг са обвързани с кампанията Русе град на свободния дух, която за трета година вече провеждаме. Много силна обществена подкрепа, в това число и на частни спонсори. Както знаете, актуализирахме бюджета и на фондацията Град на свободния дух. Силна кампания на местно ниво по отношение на вътрешните аудитории в града, тяхното включване в обществения живот, вътрешния маркетинг, външния маркетинг, повишаване разпознаваемостта на Русе навън, повишаване на инвестиционната привлекателност и един проактивен подход. Ние да ги търсим, ние да ги привличаме потенциалните инвеститори, потенциалните партньори, потенциалните пазари, не да чакаме някой от някъде да ни намери на готово. Вторият документ, а именно Стратегията за устойчиво енергийно развитие, в много голяма степен се водим от европейските политики, европейските постулати, Европа 2020, зелен растеж,
и достъпа на България, част на общините, до приоритетно финансиране по темата енергийна ефективност. Така че въз основа на каталога, който сме подготвили с обекти общинска собственост, допустими за финансиране за мерки енергийна ефективност по отделните оперативни програми. Не само по оперативните програми, по донорски програми, като например Националния доверителен екофонд, по който успешно вече имаме приключени проекти, имаме одобрени и предстои те да стартират. Там нататък повишаване на капацитета на общината като участник в процеса на саниране на жилищните сгради. Темата с енергийната ефективност в транспорта, там приоритетно ще има финансиране по новата оперативна програма Региони в растеж, надграждането на интегрирания градски транспорт. Един от приоритетите е енергийната ефективност на уличното осветление, заяви още заместник-кметът Карапчански. За следващите години се предвиждат инвестиции в енергийно ефективното улично осветление, редукция на разходите, повишаване на покритието и качеството на услугата и намаляване разходите за поддръжка.